Моторите са символ на мощ, сила, агресия и страст. И не случайно често се появяват в видеоклиповете на редица български изпълнители. Ето и някой от тях. Красивата бивша вокалистка на Deep Zone Project Йоана започва ударно своята солова кариера и демонстрира, че изобщо не се притеснява от това да продължи сама по пътя на музиката. Видеото към парчето й Fly So High е доказателство за това, че тя се справя доста добре в новото си амплоа. От него лъха сексапил и спортен дух, подкрепен от присъствието на пистови мотори, които прелитат пред обектива на камерата само на задни гуми. В новото видео на Миро, Криско и Невена "Слагам край" също се появява мощен мотор, на който небрежно се е подпрял младият рапър, който е и музикален продуцент на парчето. Видеото е стилно, а тримата видимо са добър екип. Дали да очакваме още подобни колаборации, все още не знаем, но за сега определено сме впечатлени. Популярният рапър Сарафа също обича возилата на две гуми и точно такива забелязваме в видеото към парчето му София де Жанейро. Спортните мотори, които компанията на Сарафа подкарват по софийските улици, са не един и два. Рапърът пък кара голямо зелено бъги и е добре екипиран. Определено си личи, че не управлява такава машина за първи път. Може би гето животът, за който се говори в парчето, не е чак толкова лош. Няма как да говорим за скъпи возила без да споменем Биг Ша. Освен яхти, хеликоптери и огромни луксозни коли, във видеото, което той засне към хитовото си дуетно парче с световно известния рапър DMX, присъства и огромен мотор. Големите машини и красивите жени явно вървят ръка за ръка. В това отношение Биг Ша няма от какво да се оплаче. Това бяха няколко добри примера за успешно позициониране на красиви мотори в български видеоклипове. Убедени сме, че гореизброените изпълнители ще останат все така бързи и яростни и им желаем да продължават само напред.